Хайде да почваме. Hello guys! Здравейте на всички мои последователи. Защо днеска сме се събрали, какво искам да ви покажа? Аз съм супер excited, защото именно днес ще реагираме или по-скоро ще анбоксваме нещо, за което съм се мечтал от адски много време, а именно се крие ето тук в тази кутия. Но преди да разопаковаме точно тази кутия, ще наблегнем на нещо друго, което се крие ето там. И бум! Скъпи райли, вижте колко са различни. Определено не са обувки за всеки ден. Определено са обувки да ги носиш за някакво специално събитие. Milan Fashion Week, септември месец, определено ще влезнат в употреба. Мисля, че много яко биха се съчетали именно с baggy pants, някакви такива по-широки, черен панталон и може да ги направите да бъдат така по-официално. Така че нямам търпение да ги изпробвам. Второто нещо, което днес ще анбокснем, ето тези кутии на Hermes. Бум! Ето, адски удобен, защото има компартмент за стотинки, също така за кеш и отделно за картите, които може да си слагате ето тук. Много ме изкефи цвета, че е точно такъв, особено за лятото, между синьо, синкаво и може да се съчетава с много неща. Другият портфел, който имаме в този цвят, това е една от, между другото, от най-носените ми чанти Хакадос, може би цвета се подхожда с доста неща, може и за това гледам да я нося доста така често. Това е колан, който може да се носи с дънки или с по-официални неща, с официален панталон. Пак е, вижте, в абсолютно същия цвят като чантата. Защо съм избрал точно този цвят? Защото се подхожда с повечето неща, които аз нося. Моите любими цветове са така в бежевите нюанси и черно и бяло, може би, и сивкаво. Така че такива по-неутрални цветове, които си ходят с абсолютно всичко. Бум! Ето тези слайдс, които си взех, които може да си съчетавате и по-официално, и по-спортно за всеки ден. Адски са удобни и цвета е пак в същите нюанси, както и нещата, които ви показах до момента. И последното нещо, което нямам търпение да анбокснем и да ви разкажа малко повече, е ето тук. Кутията тежи адски много и може би предполагате какво се крие вътре. Това е нещо, за което съм си мечтал. Съм го гледал само на снимка и как се здобих с него, ще ви разкажа сега. Хайде да отворим да видим вътре какво се крие и след това ще ви разкажа. Защо кутията е синя? От това може да познаете, че айтъма, който се крие вътре, е лимитиран, защото всичките неща, които са лимитирани, са в такива кутии. Както виждате, примерно обикновените кутии са в бяло, а всички неща, които са лимитирани на Hermes, са точно в този цвят. Но, 2, 3. Birkin 50. Това е най-големия Birkin, който съществува. Вижте, адски яка travel size или по-скоро чанта за изпът. Доста тежка, но може да събере адски много неща. Нашият Birkin размер 50. Вижте отвътре колко е голяма. Значи размер е 50 на самата чанта, 23 е самата дълбочина отвътре и 43 см е височината. По какво може да се разбере дали е истинска или фалшива? По принцип фалшивите чанти, ето тези неща, много лесно се развъртат. Също така на фалшивия Birkin дръжките са доста по-високи, по-големи от тези, които са оригиналните. Просто винаги по самите конци или стичес може да разберете. Чантата е с доста здрава кожа, silverware, както виждате тук. Има 3 компартмента, това примерно е тук за компютър, лаптоп, iPad, може да държите телефона или портфел. Съответно отвътре няма други компартмента, но може да си сложите чанта за изпът, може да съберете адски много неща. Определено не е чанта за всеки ден, но това е една мечтана чанта и е огромна инвестиция. Много хора обикновено инвестират именно в Birkin или в Hack, както казват.
аз ще добавя към моята така скромна колекция между тези две чанти, които виждате отзад, тази и ето тази. Защо инвестирам аз в Hermes чанти? Веднага ще ги кажа, защото цената на всяка една се вдига всяка година. Примерно ето тези хак, които закупих миналата година и трите, в момента цената им е с $1000 отгоре и с всяка една изминала година цената се вдига. Тази чанта след 5-6 години цената е с 30% поне отгоре. Много хора инвестират именно в Birkin или Hermes чанти, защото са много лимитирани и не толкова лесно достъпни до всеки един, отколкото да инвестират в злато или в крипто. Другото, което сега може би много хора ще ме осъдят, но хората, които са в модния бизнес, знаят, че именно чантите Hermes са голяма инвестиция. Какво друго искам да ви кажа, как се здобих с тази чанта? Тази чанта я купих не от Нью Йорк, а от по-малък магазин и аз препоръчвам, ако можете да си закупите неща, които са в по-малките градове, защото първо мащаба на интерес на хора е много по-малък и много по-лесно достъпно. Ако си закупиш нещо от летището или както казах, от магазин. Как се здобих с тази чанта? Тази чанта е била предназначена за баскетболист от тима в Бостън, но тъй като тази чанта е поръчана преди 2 години, този баскетболист не си вдига телефона в продължение на 2 седмици. Съответните им я предлагат на мен и естествено аз нямаше как просто да откажа, защото, както казах, това е огромна инвестиция и аз съм изключително щастлив и горд, че аз притежавам точно тази Birkin или хак 50 размер, както му казват. Ако това видео ви е харесало, продължавам да правя такива модни видеа с по-ексклузивни неща, които не са определено достъпни за всеки един и да ви разкажа малко повече дали се заслужава да си купите нещо, дали не си заслужава, дали е инвестиция и ако е инвестиция, естествено аз ще ви посъветвам да го направите, защото в крайна сметка, както ви казах, цената на точно тези неща се вдига с всяка една изминала година. Ако не вярвате, може да проверите, както примерно чанти на Chanel, чанти на Hermes. Това са марки, които са доста ексклузивни и определено с всяка една изминала година нещата се вдигат. Така че надявам се да се видим скоро и весело лято на всички и си носете новите дрехи, да ни ви пука, защото живота е много кратък и е един и трябва да се наслаждаваме и да бъдем красиви. Чао и до скоро!